И така хора, аз съм Пламен и това е моето четвърто, не знам, пето или шесто по сила тесте, но е тесте, което пак аз направих и да започваме с нормалните чудовища. Така, имаме синок бял дракон, червенок бял дракон, 3 Сейбър Сауруса и Грандмастър от 6 самурай. Сега ефектните. 3 Deep Space Cruiser 9, един Лава Голем, Бариал Дракон, който напомня, че сега се питате, защо имам Бариал Дракон? Добавях го в това тесте, но си смених тестедата. Следователно, в едно друго видео ще ви покажа едно подобрение в тестето ми на сега. Brain Crusher, Hades, Knife of the Archfiends, Terminal Leo, Holy Lightning Books, Tackle Crusader, Holy Lightning Sword, Star Seraph Wings, Heraldic Beast Basilisk, Gilasaurus, Varugonic Gargoyle, Magical Sheldon, Кребонс, Таскелетон, Малицеволс Knife, Fork и Spoon и Синестър Sprocket. Магически карти, Exorcist Deception, Mystical Space Typhoon и Shadow of Greed. И капаните са Battle Break, Half Counter, Reverse Classes, Spike Chained, Kato Beating Challenge, Shape Sister, Jack in the Box и Mistake. Сега екстра тестето е пълно с едно 9 чудовища. Трябваше да ги преброя, но знам, че са малко, но просто толкова имам. Сега, синкрото с Старетър, Лео и Киджан Джоу. Екси с картите са 102, Fairy Chirgle, Gargoyle Samurai, Croconi Guardian, Herald of Powerline и номер 43. Сега, след малко ще се върна, ще пусна на пауза, за да мога да апгрейна тестето си. Така, замених Гиласаурус, върнах се, замених Гиласаурус с Лайтър и Бариал Дракон с Лайтър Коричел и Кнайт Фортун Дракон. Така, в момента на Кнайт Фортун Дракон е, че може да бъде само виртуално произведен с Лайтър Коричел и ако го жетох, мога да играя Galaxy Фортун Дракон, който още нямам. И ако унищожи чудовище в битка и го изпрати в гробището, тегля една карта. Така че, добре. Мисля, ако намеря 96, ще го добавя в това тесте. И така, и това е всичко за сега хора и до скоро.